Пепа като човешка енергия, защото един певец, една изпълнителка, каквато е Пепа Янева, тя чувства онова, което трябва да даде на тези, които трябва да се веселят. Енергията на певец. Много точно го каза. Това е песента «Мойто либе мамо парясано ходи», една от моите любими песни. Изпълняваме така с... както аз, нали, мога с моята душа. И Георги Янев направи един страхотен аранжимент. Мисля, че си пролича да, тук. Пролича си. Аз благодаря на колегите, които така... са причастни с хората в тяхните души. И предполагам, Жоро, за да създаде един музикант музика, просто като единение на целият оркестър, тя трябва да бъде приета от всички и трябва да бъде изпитана от психологията на слушателя, на зрителя. Така ли? Обязателно, ако няма кой да я слуша една музика, тя не е... Тоест, един музикант... Има хубава и лоша музика. Един музикант трябва да владее психологията на зрители и слушатели. Така ли? Според мен, да. Как задавам въпросите, защото знам, че така ще отговорите, но и аз съм съпричастен към вашата музика. Предлагам на колегите да преминем към видеоматериала Донка Лулчева, хороводна песен. Цигулари, аз записах да уча класическа музика, по принцип. И това съм завършил. Обаче сърцето ми го тегли народната музика. Защото си българин? Първо, защото съм българин и второ, защото е най-хубавата музика, може би, на света. Нашата. Най-хубавата музика на света е българската фолклорна, казва големия майстор на цигулка Георги Янев. И сме го доказали извън България това нещо. Къде? Насякъде. Почти из целия свят сме ходили и където и да засвирим, и дали с класически и с други инструменти, това няма никакво значение. Важно е българската народна музика. Добре, Жоро, защо света не разбира, някой, една част от българите ни не разбират? Как да си го обясним това нещо? За мен това е аномалия. Еми и за мен. Вкус? Не, не е вкус. Интерес? Според мен... Мода? Интерес. Интерес според и мода. Мен е интерес. Интерес и мода. А интереса, според мен, довежда и модата, води модата. След като има толкова голяма реклама за на нещо, за мен не е хубава музика тази, която най-много я рекламират, но всички я гледат и я слушат. Затова пък ние сме тук от Българско по-българско, за да рекламираме хубавата музика на България. Колеги, очакваме и следващата копаница. Е,
И тези, които не обичат, ще я заобичат. А има ви зрител, добър вечер, слушаме ви. При всякакви условия на живота. Музиката е печена марка, тантел марка.
да кажем? Какво да кажем, приятели, сега? Просто то да се напълни душата и сълзите ми излизат на очите. Нормално е, то голяма музика. Хъпче. И така, синхрона, етиката на музиката, певицата вътре, съчетанието. Нещичко така да ни спееш на живо, пак. Редно е да ти с нощи ли бе сънувах, че си било годено, че си ли бе желено в друго село незнайно. Чудесно, Пепа.